Ето едно хубаво CR-V 2011 година. Саном Дистроник. Колата с много хубава джанта. Степенки. Хубава черна перла. Задни парктроници, предни парктроници, камера за заден ход. Всички штори са налични. Багажник перфектен. Жилетка от Honda, крикчик. Пълен комплект. Колата е на само 131 000 доказуеми километри. Закупена е от Honda, за което ще ви покажа фактурата. Излиза се на тяхните прегледи. Изкарал съм разпечатка. Има преглед до 7 месец 24 година. След малко ще покажа. Салона е като от магазина. Панорамен шибидах. Панорама само, извинявам се. Колата е в завидно добро състояние. Нищо, че е 13 годишна. Знаете, че Honda стара няма. Шофьорска седалка няма намачкано, няма протъркано, няма скъсано. Ето тук да покажа. Подгряване на седалки. Дистроник, работещ перфектно. Гласова команда, прибиране на огледалата. Камери за заден ход. Ето работещи перфектно. Гласовата команда също се работи. Колата като цяло е много запазена. Подлакътници здрави. Искам да обърнете внимание на на ревизионито на колата. Това е техническия преглед. 7.22 година е била на 118 000. Ето ви следващия. Ето рамата на колата, регистрационния номер, тези, които не вярват. До 31.7.24 година. Даже има доста фактури на Honda, където е влизала. Преди малко я изрових. Може да видите 4.4.23 година мисля, че не знам, някаква инспекция е правена. Колата е била на 124 000 км. Това е в Honda. И ето и фактурата. Е паднала само че на земята. Италианската, откъдето е закупена колата. Тя е от Honda. Също, което нали и добре. Колата, който реши да я вземе, си има доста, така да се каже, от добро родословие. Нищо, че е стара. Като цяло, това е колата. Отворя капака. Фаровите са перфектни. Няма клипки, всичко си е здраво, няма щипки, щупени. Тук даже има някакъв стикър. 12-23 година на 130 000 преди 1500 км е сменено маслото.
на колата. Цяло, това е колата.